И здравейте хора, днес ще поиграем на Stray. Това ми е второто видео по Stray, затова надявам се получи много яко и да започваме. В първото видео бягахме от някакви боболечки и в това видео надявам се няма да ги видим отново, но ще видим. Добре. Сега отиваме напред. Качваме се. В предишното видео нашето семейство от котки ни гонеше, то се ни гонеше, ние паднахме и то не ни помогна. И сега, доколкото аз разбирам, ние ги търсим и трябва да ги намерим. Шум с потъси тръба. Не. Ето подобно на това паднахме в първия епизод. Сега на тук. Да. Така, следваме тази лампа. Също хора, ако искате игри по някакви ролплей игри, като да кажем, не знам, ако искате игри по, да кажем, Battle Royale-ове, дайте един мощен лайк и ще измисля нещо такова. Айде да се опитаме да съберем на това видео 10 лайка. Така, сега тук има вентилатор и това. Стойте. Вижте. Ние махнахме тока и този вентилатор спря. Окей. The Flat. Отворихме нов локейшън. В предишното видео отворихме два нови локейшъна, The Wall и Dead City. Сега мисля, още сме в Dead City, но сме в някакъв друг локейшън на Dead City. Вижте, може да пишем по клавиатурата. Гледайте. В предишното видео отворихме два нови локейшъна, The Wall и Dead City. Сега мисля, още сме в Dead City, но сме в някакъв друг локейшън на Dead City. Вижте, може да пишем по клавиатурата. Гледайте. Оп. Не, така. Bonnier Carrot for Tunnel. Какво? Enter the door, turn to find body. Добре. Така. Тук има пак такива неща за генератор. Какво е това? И вижте, тук има генератор. Ето тук вземам. Слагаме го тук. Тук има още един. Слагаме го тук. Там горе има още един.
Взимаме го. Така. Слагаме го тук. И там горе има още един. Слагаме го ето тук. И вижте, и сега се отваря това шкафче, там има тайна врата. Окей. Ще има някаква кутия да я скачим. Ето. Вижте, падна нещо. Е това. Окей. Смисъл. Вижте, това го слагаме. Не. Тук. Това е робот. Той оживя. Е 12. Ето work time free, бла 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 общо. Той нещо там си разказва, Нас това не ни интересува. Да. Тейки. Сега, какво е това? Вижте, това. Какво ни сложи на гърба? Пропаднахме. Окей. Код? Какво? Стойте. Тук го махам това. Код 3748. 3748, добре. Отговаря. Какво е това? То за тук ли трябва да е? Стойте. 3748. Да? Вижте, това е това. Къщата или общо това, където живеят тия боболечки. Гледайте. Много. Окей, да се махнем. Какво? Но колкото разбрах, той е забравил всичко, което е помнил и сега ние трябва да му върнем паметта или мемориса. Общо, разбрахте ме? Ето да, вижте. Така, сега на къде? Не, още малко напред. Така. Ние сме буквално над къщата им, гледайте колко са близко. Така, сега сме на тук.
О, робот, вижте. The Slums. Нов локейшън. Какво? Ще пусна. Окей. Там сме. Защо те бягат от нас? Мисъл. Ние сме просто котка. Какво ще им направим? Сега ще се бием с него или какво? Амид. Какво? Говорят на друг език. Оу! Ние се сприятелихме. Глейте, те буквално ни станаха второто семейство. Окей, хора, на това ще завършвам второто видео и до нови срещи.